Айде, Варна! Честит! Първи сняг! Този сняг! Айде, шефе! Ти си! А така пръстуваме ние от село. А така! Чакаме само огъня. Аре, майсторе, иди докарай това старо вино, бе! Това не е старо, бе, сепсен, това е младо. Айде, иди. Он си вали. Ай, приятели, днеска продължаваме, няма начин. Който обича да заповяда. Ето тук вали си снежец, музиката е тук, аз съм циганин, нема лабо. Ето, а? Това по-хубаво нема, това не го обичам. Това е, нема ресторанти, там резиденции, това е. На пътя снега, ядене, пиене и не ме закачете. Но си вали. Това ми е душичката. Душичката ми е балканска. Това е. Искате, не искате. Балканска душичка. Няма как. Това ми е най-хубавото. Да си хапна, да си пина на швезета. Да са живи и здрави всички мои приятели. Всичко най-хубаво ви желая през новата година. Живи и здрави. Който обича, да заповяда. Има вино такова старо от 7-8 годинки на бай Ристо, който иска да заповяда. Ихе! Ето го и Христо! Христо! Го правеше! Играй си! А така, бе, майсторе! Бре! Това са нашите чаши, това не са халби. Меча кръв. Оп. Така. Ами, какво да кажа, приятели? Айде, живи и здрави на всички приятели. На здраве. Да. Ма то много му си вали, бе! Ай, сега се разгори огъня и почвам и месетата. Ай, майсторе, заповядай. Удари да се загрееш, бе! Айде, че след 20 дена почваме обектите.
така. Месета, охо, канчици, гърдички, добре. Тук тие са осолените, нали? Не, тие са осолените. На здраве, брат ми, жив и здрав да си. Много яко влиза това вино, бе. Майко, какво ще става днеска? Хайде, Варна! И то загрява, бе. Виното загрява като компресор. Мали. Да се пуснем една хубава музичка. Пусни Тифон за Рязан, бе. Айде, малко да проправим скарите и после фила пак. Димитър Спасов. Жив и здрав, брате! Жив и здрав и на здраве! Да си жив и здрав, приятелю! Ние днеска видяхме снега и то не може. То снега те кара да поудяваш, нали се сещаш? Ние сме си балкански субекти. Като самостоятелен изпълнител към музикална компания Pioneer подписах своя договор през 2008 година. Тогава издадох и първият си албум "Фолклорен пъзел", но всъщност първият ми запис в Pioneer е през 2002 година. Всъщност бях поканена от моите колеги от оркестъра Фолк Палитра да бъда гост към албума, който те издаваха, и там се включих с две песни. Една от които е песента "Индже през гора ходеше". Хубава. Майсторе, това ще го бъде ли, бе? А?